живеем в един много интересен свят, бих казал. Аз и аз искрено се радвам, че живеем в такъв интересен свят, в който живеем, защото ставаме свидетели на някакви неща, които никой никога може би не си е мисля, че може да станем свидетели, като например двама мултимилиардери, които чрез най-обикновен Twitter спор решават да направят UFC матч. Сега ще разгледаме и ще ви обясня точно за какво стана въпрос. Ако случайно не следите новините, които фърчат а, в интернет пространството, това ще бъде може би една нова серия, поредица, не знам както искате така го наричате в този канал, в която просто ще си говорим за некви странни неща, новини и още зато неща, които са ими интересни на мен, пък и може би интересни на вас. Но цялото нещо започва ето от този Twitter пост, който сега ще прочетем и ще анализираме стойностно. А, но не точно, ако трябва да бъдем честни, защото ако следите, примерно, какво се случва с Facebook, какво се случва с Twitter, какво се случва с Инстаграм и така нататък, сте наясно, че Илон Мъс, който е наскорошният собственик, придобил Twitter и собственика на Фейсбук, Instagram, Снапчат и там още всички други глупости, Марк Зукърбърг, техните неразбирателства започват още години преди това нещо да се случи, но това няма никакво значение. Но в този Twitter пост господин тук Марио обявява, че мета започват работа върху ново, нов, нов, нов приложение, нов сайт, който ще бъде конкуренция на Twitter. Ето тук може да видим, мета е същата компания, която копира Snapchat, TikTok, Stumble, Apple, форта така, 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 всичките тия глупости. Започва работа по Pro Project 92. Три месеца след като Илон Мъск купува Twitter което след това става ясно, че публичното име на това приложение ще бъде Трец. Което идеята му на това нещо е да бъде да ли, конкурент на Twitter. Т.е. приложение, в което влизаш, четеш някакви текстове, новини, видеа, евентуално, нали? Ето тук едния, едното от CEO-тата на Мета казва, че това е а, нали, Project 92 това е тяхната конкуренция на Twitter и най-важният цитат, който казва е, че те са чули отзивите на креаторите, на хората и искат да направят платформа, която се управлява не по ненормален и откачен начин, т.е. визирайки Илон Мъск, че управлява Twitter по доста ненормален начин, което <laughs> до някъде сега правят човека. Ако искате да видите как някой публично срива и унищожава нещо, последвайте Илон Мъск в Twitter, забавно. Но, ако скролнем ето тук по-надолу, виждаме, че господин Иван Мъск самия той отговаря на този твит, като подхвърля тук някакви закачки на Бърка, че новата му платформа, поне тя ще бъде нали, нормално управлявана, не ненормално, както той управлява. Но най-забавното идва ето тук отдолу. Където ето този акаунт, който не е никакъв специален акаунт, това е просто някакъв необикновен човечец, който отговаря на отговора на Иван Мъск и му казва, че трябва да внимава, защото Зукър Бърк все пак тренира и да не му фръкне капата на Иван Мъска. И разбира се, имаме отговор от господин Иван Мъск, който казва, че е на вид за мач в клетка. И така, ръкавицата е хвърлена за мултимилиардерска битка в клетка между Илон Мъски и Марк Зукърбърг, която на пръв поглед може да ни изглежда много смешно и никога няма да се случи, но изглежда, че може и да се случи, защото ето тук може да видим и това го има и в официалните твитъри там на, на господата, но а, Дейна Лайт, собственика на UFC, потвърждава, че Илон Мъски и Зукърбърг са напълно сериозни за тяхната битка. Така матчът ще бъде дали UFC правила, MMA, клетки, това вас ще бъде уж за благотворителност. Той няма за какво друго е, тия са мултимилионери, колко пак пари да ви трябват. И е, ето тук има някакво късо видео. Can we be excited about this? Is there a possibility this is really се happen? Well, just to, just to give some clarification. So what he said is, Mark when people Това беше част от ето това интервю в Тимзи, което са провели с Дейда Light, който нали, той потвържда, че тия двамата са напълно сериозни и да се трепат. Но лудницата не свършва до тук, защото Слуховете са, че все още нямаме определена дата, когато тия двамата се трепат, но мястото, където това ще се случи ще бъде в Колизеума в Рим. <сък> Сега това колко е вярно, колко не е вярно, не знам. Ще бъде пълна лудница, ако това се случи. Аз съм сигурен, че деня в който тия се трепат и се бият, ще бъде деня в който интернетът ще спре да бъде това, което ние го познаваме. Особено ако го направят в Колизеум в Рим, лично аз ще умра тук някой е направил някаква статистика за тия двамата. Зукър Бърг, който е на 39 години, Мъск на 51 години. А, този, видо, този висок 5 фута и 7 инча, което са, ето тук може да видим, 5 фута и 7 инча, 1,70, другия висок е 1,80. Тежат този е около 70 кг, този е около 80 кг, но интересно са сложили колко име не Собственици Twitter Мета, бла-бла-бла. Има до, има 9 деца, дори е 3. Сега, реалистично, ако това се случи, ще е мега забавно. Няма какво да се сложим душата. Всички искаме да видим как двама мултимилиардера се трепат в клетка. <laughs> това ще е топ момента, в кой, за който всички живеем. Но. Лично аз не виждам как Мъск би оцелял след нещо такова, въпреки че. Ето тук може да видим, че господина, въпреки че на 51 години и сигурност не е тренирал кой знае колко джицу, карата и такива работи, а, са го снимали как порите с тренировки тук по карата и джиу-джицу фърлят някакви хора Фърчат глави. <си> и даже ето тук и отговорил, че ме е било забавно. Живеем в доста интересни времена, бих казал. Аз лично съм горд и се радвам, че ставаме свидетели на нещо такова. Дано това се случи. Лично ще гледам и ще, ще чакам с голям интерес да се случи нещо такова. Но само времето да ще покаже.